Вие сте с новините на Евронюс България. Застреляха известния бизнесмен Алексей Петров. Според информацията, която имаме до момента, това се е случило в столичния квартал Драгалевци, близо до дома му. На мястото на инцидента е нашия репортер Георги Карамфилов. Жоро, здравей! Какво знаеш до момента? Здравейте, колеги! Ние се намираме в момента в столичния квартал Драгалевци, по-конкретно на улица Академик Сандърс. Сега ще ви покажа какво се случва тук на място. Всъщност това е мястото, на което ние максимално можем да се доближим до место престъплението, тъй като органите на реда не ни позволяват да продължим по-нагоре, откъдето идва всъщност тази кола, която видяхте току-що. Това, което знаем, е, че, както ти каза, известният бизнесмен Алексей Петров е бил застрелян. Твърдиха от Министерството на вътрешните работи, че той е бил убит. Това, което знаем от наши източници, е, че по него е било стреляно с пушка. Това е добре планирано убийство по всяка вероятност. И с него е имало жена, с която той се е разхождал тук в близост до дома си. По нея също е стреляно, но доколкото знаем, тя е настанена в столична болница и не е ясно до този момент какво е нейното състояние или поне няма официална информация, по която можем да съдим всъщност какво е нейното състояние. Очаква се по-нататък днес след няколко часа да има брифинг на държавното обвинение, на което да получим повече информация. През цялото време тук, от тук минават автомобили на полицията, автомобил на криминална лаборатория, видяхме, който да минава по-нагоре. Също така видяхме и линейка, по всяка вероятност там, където е самото место престъпление, е по-нагоре по тази улица. Не можем да кажем къде точно, тъй като нямаме достъп до там. Тук е всъщност момента и да припомним, че Алексей Петров не е случайен гражданин. Той е един от най-известните бизнесмени в страната. Още през 90-те години той е основател на застрахователната фирма Аполо и Балкан, която е една от по-големите по това време. Той също така е и член на нейния борд от 2000 до 2000-та година, когато всъщност я и напуска. Той има история и с МВР. Бил е и командир в специализирания отряд за борба с тероризма. Това всъщност не е и първия атентат срещу него. През 2002 година в Кръстова вада се стреля срещу него. Тогава той е ранен в гърдите и в крака. И през 2015 година срещу негов автомобил се стреля с гранатомет, но съответно той очевидно не е бил успешен този атентат. През 2010 година Алексей Петров е привлечен като обвиняем по делото Октопод, но по-късно то е било прекратено, тъй като прокуратурата не успява да събере необходимите доказателства, за да докаже вината на Алексей Петров. Нека сега видим малко по-надолу какво се случва, защото мисля, че ще можем да намерим, да получим по-официална информация. Секунда, колеги, само да се доближим. В този момент не мога да ви кажа точно коя е тази жена, но мисля, че тя можеше да даде, но така или иначе ще разберем малко по-късно, тъй като се очаква брифинг на прокуратурата по официални данни, какво е това, което могат да ни кажат. Това е, което можем да кажем до тук, от тук до този момент, тъй като, както казах, данните са доста отскъдни. Знаем само това, което вече успях да ви кажа. Отново ние се намираме на улица Академик Александър Сандърс в квартал Драгалевци. Нагоре по улицата не може да се продължи, тъй като мястото е затворено, тъй като е самото място на место престъплението. Очаквайте нашите включвания, за да ви информираме с повече детали за смъртта на Алексей Петров. Георги Карамфилов, който е в възможно най-близо до мястото на престъплението. По-късно ще те включим пак за актуална информация. А кой е Алексей Петров, предлагам да видим сега. Това е трети пореден опит за ликвидирането на Алексей Петров. Първият неуспешен атентат срещу него беше на 15 август 2002 година. Вторият с гранатомет през 2015 година.
В началото на прехода той служи в специализирания отряд заедно с Златко Баретата, а след това е един от основателите на частното застраховане у нас. През годините е бил сътрудник на Национална служба сигурност, след това и съветник в ДАНС. Арестуван и след това оправдан при една от най-шумните акции по времето на Цветан Цветанов като вътрешен министър Октопод. Последните публични изяви на Петров бяха по повод събитията, свързани с предсрочното отстраняване на бившия главен прокурор Иван Гешев и предшестващия го опит за атентат срещу него на пътя София Самоков от 1 май. Тогава Петров даде няколко интервюта в качеството си на експерт по национална сигурност след дълъг период, в който отсъстваше от публичното пространство. В началото на юни в телевизионно интервю каза, че организирал срещата между така наречените братя Галеви от Дупница и бившият вътрешен министър Румен Петков.